Здравейте хора, съм Дрянков и ще направя един клип, защото не се преснима. Не съм снимал мисля, че 3 седмици, защото не ми се снимаш. Това ми причина. Също така, искам да я покажа една битка. Гледайте. Да. Той има и Poison. Видите, какъв е такъв тъп? Що се пуснал отзаде... Що се пусна отзаде миньон хорда? Можеш да го пусне от... направо пред балона и щеше да попречи на балона по-бавно да отиде до колата и по-бързо ще ви да го уби. Аз не сигурен. Така, сега така направих, че майнера да отива на там, те да го бият, а пък тук е за да бие към колата. Сега пуснах тук Елит Барбериани, тук нямаше какво да направя. И тук е за колата. Гледайте само какъв обрат става. Искам да забележите нещо. Вижте накрая какво нещо ще стане. Направо да си имате една представа. Тук аз само го вземам. Между това да не ги правя така. Пускам зап на миньон хорда и той остава на един удар. Почти винаги правя така. Или пускам визарда да ги чисти. Нещо той дори има 3 левел балона, пак аз имам 2. Между другото вече използвам Елит Барбериани, които ги спечели. И ги използвам. Обаче съм твърде за сега съм малък левел. 5 левел само. На запад издигнах левела, стана 7 левел. А, 8 дел върка това. 8 дел стана цъпа. Лица, неговата кула е на 1418, а моята е на 1903. Само какви обрати стават. Тук сега добавям време. Тук нямаше какво да направя, просто да се изсъди барберианите. Да. Тук пуснах майнер да му спре визарда. Мисля, че те стана, да. Те беше. И пуснах миньон хорда. Тъй като визарда беше заед с майнера. Майнер беше визард побеждава. Ето срещу 5 лева побеждава. Гледайте само какво го правя. Гледайте сега, тук настъпва момента. Гледайте само колко ще му стане колата. Гледайте сега колко коста. Гледайте, затова използвам рейч. Затова използвайте рейч. Гледайте, на 5 ми остана колата. На 5. И го замах. Затова използвам рейч. Да стига по-бързо до колата и да удря повече пъти. Гледайте, на 5 остана колата. Да, това иска да ви покажа. Също така имаме Миколан се казва България с 25 000 купи и 507 купи.
Пускане на комбата. Очуден дали някой ще приеме. Човека сме дали някой играе ли? Ага. Някой. Оф. Днеска. Ето това. Някой ще приеме ли? Давай приеми. Ай, приемайте, бе. Ай, приемайте. Не, никой не иска да приема. А що не иска да приемат? Да им дали се бият. Ами добре, че... Оф. Добре, донейтва там, не искат да играят. Една битка за... Айде, бе, човек, защо не искате да играете, бе? Айде, не играй. Ай, поне много спектитваме. Така, той го изпълна, като гледам губи. Между другото, най-малко от този хон се купя 1600 няколко беше, аз съм почти 2000. Пусни зап, момче, що не пусна зап? Каза се Никола. Защо ги оставя? И той се предаде на маса. Да, предади съм. Никога не съблюдавам. Играй колкото мога. Така. Така. Готово. При. Така. Да изиграем на клипа. Е така, като натиснете тук на Никола, където ми пише името, натиснете го. Гледайте се какви карти има сега. Какво разпусна? Такова. И такова. О, майко. Да, добре. Много добре. Не вече, защо пусна скейтите? Тъп ли се? О, майко, то се шибам. Да, добре. И аз спирам. Малко тъпо го изиграх, тъй като сте ми пасите. Така, пускаме. И... И аз имам помпата, обаче не изпълня. Давай, удари, браво. И браво. Така, Elite Barbarians.
Така, да ни пазят скелетна армия. Лагна. Тук, давайте. Добре, нямаш проблеми. Така, сега я ще пусна. Така, аз ще направя другото ми комбо. Така, само се върхам ликвидна. Так, так. Телеко, за да бие по този. Ето, гледайте сега какъв демидж става. Да. Опа! О-о! Не, спри го. Добре. Така. Пускаме такова. Така, браво. Да. Така, плюс рейдж. Така. Браво, май, мерси. Не. Не, това много мразя. Добре, това нямаш между да го пускам. Той играе с бата. Да, бата е е хубава карта. Лично аз не използвам. Оле! Много лошо. Много лошо. Майка му. Щяхме да победим. Не! Мале, какъв демидж вземат. Но мазъкът. Но малъкът се смята. И добре, това ще бъде клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте един лайк. Абонирайте се, ако все още не сте го направили. И чао! Също така искам да ви кажа, че ще снимам по-често клипове. Надяваме, че ще снимам по един клип. Така да не снимам тази спич. Ще снимам по един клип най-малко на ден. И също като казах одеве,